Добре, чудех се всъщност, вие питахте и зададохте този въпрос, каква може да е мотивацията. Успяхте ли да намерите отговор, наистина каква може да е мотивацията на политическия елит в Северна Македония да предприема такива действия, защото те са част от верига от действия. От миналата година с закон с ретроактивно действие, от по-миналите години с стопирането на изпълнението на договора за приятелство и добросъседство. Например, частта с комисията по исторически образователни въпроси и така нататък. Въобще, ако гледаме цялата близо 6 годишна история на развитието на двустранните отношения, вие споменахте 2017, затова се спирам до там, подписването на Илинденския договор. Ако погледнем тези близо 6 години, как се развиват двустранните отношения? Какви са вашите впечатления? На моменти имаше забързване, после имаме стопиране. Какво се случва като динамика? Да, не знам дали на първата част от въпроса или на втората, но на първата може би, за да не го забравиме. Моето обяснение е вътрешно-политическо за това, че президента Пендаровски иска да бъде преизбран за още един мандат и за това, че имаме едно много неприятно съревнование между управляващите, между СДСМ. Тук трябва да кажа, че албанските партии не са в това съревнование, и управляващата и опозиционната партия ДПМН, които искат да се представят пред обществеността в Република Северна Македония като едни много силни защитници на македонската идентичност и македонския език срещу тези лоши българи, които са националисти, които са окупатори, които са ревизионисти, които обичат нацизма, които са... Нали, и сега кой? Единия направи нещо, другия казва, не, аз ще бъда още по-строг, аз ще направя сега черен списък. Те няма да ги пусна и по този начин да покажат, вижте, ние сме много големи защитници. Сега другата теза е, която е супер нелогична, че те казват, вижте, сега ние трябва да сме много строги, за да можем да поминат промените в устава, ние трябва да покажем колко сме строги с българите, трябва да сме безкомпромисни, да премахнем имената на клубовете, да заведеме обвинителството, да направят обвинения срещу Любчо Георгиевски и Томе Блажевски, за да покажем какви сме защитници и така по-лесно можело да поминат измененията. Де факто, за да получат открито заявяващите своята българска идентичност и българската общност в Македония нормални права, да не бъдат маргинализирани, да бъдат част от обществено-политическия живот, което е най-нормалното нещо в една демократична държава. Както да не е проблем да си сърбин, влах, албанец, разбира се, македонец, така да не е абсолютно никакъв проблем и да си българин. За да се случило това, трябвало да покажат колко пък са строги или как непоколебими борци за македонската идентичност, която била по някакъв начин загрозена от негаторите, които са, разбира се, българите, които са негатори на македонската идентичност и на македонския език. Целият кръг, в който се движат, е изключително нелогичен за мене и много тъжен. Те залагат европейското демократично бъдеще на държавата на една тема, която може би смятат, че ще им донесе 2-3-5% повече на изборите, но ще доведе до много тежки последици, както за отношенията с Европейския съюз, защото това е и европейски въпрос вече. След малко ще влеземе със сигурност и до френското председателство, предложението и до всички елементи, които трябва да върват ръка за ръка с преговорния процес. Сега на втората част на вашия въпрос. Наистина имаше една еуфория и аз самия бях част от тази еуфория. 2017 година. Невероятно нещо. Подписва се договор. Този договор никой не ни е натискал за него. Нека да направим равносметката с Преспанското споразумение.
с специалния пратеник Немец на Обединените нации, който натиска и двете страни, с десетилетната, как да кажа, вражда, с непримиримост, коя е Октавия, кой е Александър, Клеопатра и така нататък. Това при нас нямаше. Ние подписахме без международен натиск от никого един братски договор, който се надявахме да преодолее наслагваната омраза от миналото и че и от двете страни, и Борисов, и Заев, са поели този сериозен политически риск да се борят за преодоляване на разединението, на омразата, на дискриминацията, на фалшификациите от миналото и ръка за ръка да влезат и нашите братя на Вардар и сестри, разбира се, заедно в Европейския съюз и ние да им помагаме в абсолютно всичко, както прави Гърция за Кипър, както прави Румъния за Молдова, ние да си помагаме в абсолютно всичко. Икономика, транспорт, култура, геополитика, в енергетика, в всяко едно отношение, което е нормалното, което би трябвало да бъде така. Сега, подписа се договора. Прегърнахме се, целунахме се, казахме от сега нататък всичко ще върви наред. Ние сме си най-близките, ще си помагаме във всичко. И тук се случи след това, може би 6 месеца или 1 година след това, нещо, което спря процеса. Дали е дълбоката държава, дали е някакви друга ос, дали е Скопие, Белград, Москва, дали някои казаха до тук, дали някои заплашиха някого, че той не може да се поддава повече на не знам дали да го казвам, на ревизионистите, на фашистите, на татарите, на така нататък, тези всички обидни квалификации от миналото, разбира се, тази югославска гарнитура или носталгия, че по времето на Югославия югославските граждани са били много по-добре, отколкото затворените от безумния Живков в концентрационен лагер българи. И средните поколения си спомнят. Те българите бяха бедни, българите не са толкова, как да кажа, примамливи. Ние не сме им били за тях никаква добра перспектива. Защото Живков имаше безумната политика да затвори държавата и да направи концентрационен лагер и да се стреля по границата. Тази непривлекателност на така наречената Народна република България и обратно много по-хитрата политика на Тито, който, разбира се, трябваше да си гарантира неговата власт и не може да го критикуваш него, но ако си лоялен към режима, няма никакъв проблем, може да отидеш в Западна Германия, може да се разхождаш, може да си купуваш, може и беше отворена и за частна инициатива възможността за бизнес и много други неща, които бяха немислими в живковска комунистическа диктатура, в престъпна диктатура, която е обявена с режим в България за престъпна в България. Това го давам като обяснение защо има наслагвана с десетилетия такава неприязън и липса на средните поколения на някакво привлекателност, чувство за привлекателност към България. И сега изведнъж, ужас! Какво се случи? Тази България, която ходиха и им хвърляха дъвки и дънки на някакви събори по границата, изведнъж е скочила напред, изведнъж тази изостанала България с дъвките и дънките от съборите е тръгнала, станала част от Европейския съюз и от НАТО и макроекономически и брутен вътрешен продукт и възможности за реализация, всичко върви нагоре в сравнение с сегашната република Северна Македония. Всичките тези емоционални, се опитвам да обясня емоционалната, психологическата настройка на някои от поколенията, които живеят сега там, обяснява, че е толкова трудно да
да се върнат, да не го казвам така, че ще му обвинят, че ето искам да правя някого, да българизирам някого, да се върнат към основни демократични правила. Първо да стъпиме на историческата истина, на обективния прочит на историята, както е записано в договора. Тази комисия, която не работи, тя би трябвало да работи въз основа на исторически факти и артефакти от съответната епоха. Било то от Средновековието, било то от Възраждането, 19 век, било то от началото на 20 век, но не на преразказа на този и онзи професор, а на архивите от съответната епоха. Османски архиви, австро-унгарски архиви, германски архиви, френски архиви, Великобритания, Съединените щати, техните мисионери, техните тогавашни пътешественици, и разбира се, спомените и мемуарите на самите съвременници от тези епохи. Тази комисия беше блокирана за много дълго време. Там се сблъскаха отново нежеланието или югославския прочит на историята, нежеланието за каквато и да било промяна. И така бяха оплашени историчарите, които са в тази комисия, че те станаха политици. Историчарите де-факто казват, нас каквото и да направим ще ни се карат, така че по-добре нищо не направим и обществото не е готово да чуе това, което между другото и Пендаровски по едно време го каза и други. Извинявам се, че взимам отново фигурата на Гоце Делчев, но самия Пендаровски каза, да, Гоце Делчев се самоопределял като българин. Но това е кристално ясно. Тук няма две мнения, който и да е исторически извор да се пипне в която и да било държава на тази планета, казва едно и също. Тук не може да има никакво съмнение. Обаче, какво се казва? Не може това да го кажем, защото по този начин ще обидиме, ще има обида за сегашната идентичност, която се основава пък на това, че не е така. И че поради това, че Гоце Делчев се смята за основоположник на македонското освободително движение, той не може, според тях, да бъде етнически българин. Или, ако може, е само защото едва ли не и той е бил, както се опита Парисен Пендаровски да го покаже, едва ли не и той е бил заблуден поради липса на македонска държава, едва ли не е разбирал и нещо подобно, като сега. Те взимали паспорти, защото трябвало да искали да отидат в Германия да работят, ама иначе и така и Гоце Делчев се самоопределил, защото нямало македонска държава. Много упростено го казвам, но е много тежка тема, трудна тема. От една страна се опитвам да разбера десетилетия, когато е индоктринирано в училище, в общественият политическия живот, в университета, чрез медиите, че е изключително опасно. Изключително, значи може да се самоопределяш като албанец, като влах, като сърбин, като египтянин, като турчин. Това не е никакъв проблем. Но всеки елемент, свързан с България, с българската история, с българския език е изключително опасен и за да си запазят комфорта, много хора премълчават, не много хора, огромно маса от хора предпочитат да премълчат, да не говорят, да си затраят, много добре си знаят какво е, но казването на истината води до изключителен дискомфорт, до проблеми на работното място, до обиди, до проблеми за децата, до проблеми за намиране на работа, до бизнеса, който също бива, ако имаш бизнес, може да ти бъде унищожен.